Центърът за обществена подкрепа и дневният център в Белоградчик са изградени от общината по проект осигуряване на дългосрочна грижа и подкрепа за деца и младежи в риск по оперативна програма развитие на човешките ресурси 2014-2020. След приключването на проекта от началото на октомври миналата година, дейностите се финансират от държавния бюджет. Искам преди всичко да благодаря на всички колеги с големи сърца, които през годините отдаваха себе си, за да подкрепят децата в техните предизвикателства, както и на всички вас, гости, които сте част от нашето развитие. Доброто се прави с любов, ние можем и го показваме всеки ден. Ангел Боянов, заместник кмет на община Белоградчик, и Елена Александрова, главен експерт социални дейности, поднесоха подаръци по повод четвъртата годишнина, осветена икона на Свети Георги и цвете, наречено още семейно щастие, като символ на силната връзка, която изграждат с поверените им деца. Александрова пожела на всички да са здрави, да работят все така неуморно и да не спира да се развиват и в бъдеще. Сигурично сме пробрали именно това цвете, семейно щастие, с вашата работа да подкрепите и да помагате на всяко едно българско семейство да може да бъде щастливо и всяко дете да има усмивка на децата и когато се научите. Бъдете здрави, това е специално икона на Свети Георги, зограф, която е осветена, да се сложите в вашите кабинети, за да ви помага и молитвено да ви подкрепя. Благодарим. Това е за дневния център, това е за Център за обществена подкрепа, пак по същия аналогичен начин. Много благодаря. Бъдете здрави, работете, развивайте се. Пред присъстващите бяха представени презентации с откъси от дейността на двата центъра, а потребителите на социалните услуги изказаха благодарност към своите приятели и учители, които винаги ги подкрепят и са до тях. Други пък показаха какво са научили с стихове и песни. Аз съм Стефан Тежефамилов, на 16 години си. Използвам социална услуга в Център за обществена подкрепа от 4 години. Мога да кажа, че съм един от първите потребители, които посещавам центъра още от сезона му. Отправявам социалното пожелание към екипа на ТОП. Здравейте, аз се казвам Иво Катев Киров, на 15 години. Посещавам ЦОПа от 2 години. Благодарен съм на ЦОПа за всичко това внимание, което ни обърна към нас. Пожелавам да са винаги усмихнати, щастливи и да не ни развалят усмивките от нас. Аз съм българче свободно, край свободен аз живея. Всичко българско и оно, любя, тача и малея. Мария Александрова и момичетата от школата по народни танци към детски комплекс Белоградчик поднесоха музикален поздрав. На празненството гостите бяха поканени да напишат кратко пожелание към потребителите на центровете и да го закачат на специално подготвената стена.